монетаристика. На Умберто Еко знаем, че принадлежи мисълта, че книгата е крехко същество, което страда от разрухата на времето. Страхува се от гризачи и непохватни ръце, а библиотекарят пази книгите не само от човечеството, но също така и от природата и посвещава живота си на войната със силите на забвението. За тази сентенция прозира простата истина, че библиофилите са най-ценностните блюстители на книгите. И не случайно, в древността те са имали предимството да бъдат удостоявани с почетната длъжност хартофилакс. Ето защо събитието, което днес ни събра, независимо от някои различия на личните ни интереси и пристрастия, има един общ знаменател и той е заложен в духовната аура на семиотиката на културата. Симбиозисът на сакралните човешки ценности в сферата на духа е достатъчно осезаем и многоаспектно представен в трите книги, съставени безупречно професионално и библиографски от професор Александра Кумунова и нейната докторатка Марията Найдова. Тривиумът, посветен на библиографските издания на Умберто Еко в България, е подготвен с изключителна пълнота и прецизност и дава детайлна и всеобхватна представа за изходните начала на познанието, заложени като идеен и концептуален потенциал в целокупното творчество на гениалния италиански мислител.